Аз съм Камелия Алексиева. Преди 7 години, ако не и повече, загубих зъбите си от нервен срив, след като ме блъсна кола. И от тогава все си мечтаех за зъби, слагах кастанетки, какво ли не. То получих алергия от кастанетките и от тези неща. И намерих Да Винчи клиник, записах се, платих и ето ме, сега съм в най-хубавата усмивка и най-чаровната. Което много благодаря на Да Винчи, на доктор Георгиева и на колектива, който приема обаждания. Уникални са. Дени и Петя са уникални. Хубави зъби и коректно отношение от зъболекари, обърнете се към тях. Клиника Да Винчи.